Годината е 1876. Мястото е оборище, а събитията показват силата на българския дух. Хората, които се събрали там, са българи, чиято смелост и патриотизъм са ни извадили от робския гнет, мрак и забвение. Българи, чиято единствена мечта е била да видят България свободна. Българи, на които им омръзнало да търпят 5-вековното османско иго. Тези обикновени хора, мъже и жени, въпреки риска от неизбежната смърт, поемат по геройския път на борбата и извършват невъобразим подвиг. Само онзи, който може да се нарече свободен, само той е човек в пълния смисъл на думата. И стремежът на въстаниците към тази свобода е била заветната им цел. Всички знаем как приключва априлското въстание. Важно обаче да знаем и как то започва. Ей, брате, отде идеш ли си толкова изморен? Оттам, от Балкана. И що ни носиш? Книжа. Какви са тези книжа? Наложиха ми да ги предам на Волов. На Волов ли? Нищо. Що съм ти? Заръчаха ми да ти дам тези книжа. Брате, колко чистичко, простичко и вразумително пишат нашите братя селяните. Колко оръжия си имат, колко пушки, колко барутец, храна, какви хора. Да, Волов, как да не отидеш да мреш за такъв народ? Братя! Братя, вижте ги тези тримата. Това са апостолите по нашия край. Бенковски, Волов и Захари Стоянов. Многострадални братя, дойде решителният час. Събрали сме се тук да грабнем оръжието и да извоюваме свещената си свобода и да направим наша чиста и свята българска република. Който е за свободата, да си вдигне оръжието. Да живее България! Да живее България! Пет века тази земя е оросяна от българска невинна кръв, проливана от нашите поробители турците и тяхните ортаци, българските чурбаджии. Сега ние ще пролеем тяхната кръв, кръвта на поробителя, на тиранина. Братя, предлагам всички апостоли и представители да се закълнем във вярност на нашето чисто отечество. Попе, ела при нас. Заклевам се! Заклевам се! Да дам живота си! Да дам живота си! В борба за нашето чисто и свято отечество! В борба за нашето чисто и Свято отечество! Амин! Амин! Амин!
Наборе, ето че пак доживяхме да видим такова време. Доживяхме, братя, доживяхме. Ето че пак настана такова време. Време наборе, време разделно. Тъй са родовете. Ту нагоре, ту надолу. Дядо ми бил беден, баща ми се замогнал. Аз пък повече, моите деца пак получаваш да ходят. В момент друго ме мъчи. Сърцата ми трябва да станат тъпи и нечувствителни за всичко, което не е бях. Виж ги, те от сега са слепи и глухи. За всичко, което не е въстание. До тях трябва да си получим. Лошо ако дойдат несполуки. Тези смехове ще стихнат и ще ни питат на къде. И ние трябва да им кажем на къде. Ясно е на къде. Към свободата. Българи, от събраните подписи стана ясно, че броят на въстаниците в 4-ти революционен окръг възлиза на 73 532 човека. Това е цяла армия. Сега остава по-важният въпрос – да решим как да стане въстанието. Докато едни искат да се образуват чети, които да тръгнат из планините, други искат въстанието да избухне повсеместно, да участват мъже и жени, деца във всички градове и всички села. Апостоле, ние от Гарато Праг предлагаме да оставим жените и децата да опазят добитъка в селата, а ние, въстаниците, да гърмим от скалите. Да, ако излезем с чети из планините, правителството ще рече, че сме прости разбойници. И като ни излови и избие, Европа няма да чуе, че сме въстанали. Да не би да предлагате да вземем жените, децата и старците с нас на бой. Нека въстанието бъде всеместно. Трябва всички да се съберем в специални пунктове. Само така можем да привлечем вниманието на Европа към нас, българите в Османската империя. Апостоле, ние от Бичуля казваме, че нито едното, нито другото е добро, защото оставаме много разпиляни по селата. Най-добре ще стане, ако всички се вдигнем на въстание. А къде ще избухне въстанието? По кои места? Имам въпрос. Да се направят няколко места по Балкана, няма ли да е по-добре? А по къщината и добитъка, що ги правим? Ще изберем в крепост, в която да бъдат жените, а ние мъжете долу около скалите да гърмим. А защо не направим няколко такива крепости? Браво казваш! На връх Богдан една и на Еледжик друга. Ако се изнесем гората, къде ще отидат нашите семейства? Под буките! Де другаде? Там ще се скрием! Ами докато дойде помощ, ако е хубаво времето, добре, но понякога Балкана лоша става. Гърми, вали, трещи, не се спира с месец време. И за лошовото ще помислим. Ако времето е лошо, Бог да ни е на помощ! При нас в Ирили идва друг въпрос. Турските села са много, а ние сме има няма 70 къщи. И да се вдигнем като сме малко, бъши бусукът от околните села за един ден ще ни затрие. Няма кой да ни помогне. Може да се съберат четите от големите села и да дойдат при нас. Не само ние сме така. И останалите малки села са в такова дередже. Проходите, ще ги вардим ли? Да, Чукурлийския, Калоферския, Кошиджийския. Във всеки случай, въстанието няма да го обявим. Да, братко. Май твърде много са за таква стайна. Братя, решено е! Всички заедно с мало и голямо се вдигаме на бунт. Нека Европа чуе за нас! Българите! Да живее България! Да живее България! Боят настана! Тупат зацани! Едно ги близо нашите душмани! Кураж, дружина, вярна свобода! Ние сме вече рая покона! Кураж, дружина, вярна свобода! Ние сме вече рая покона! Видите, братя, Бог е с нас, стража порода! Бори за чест и свобода, за мила рода! О, майко моя, родино мила, земя си красна! О, майко моя, родино мила, земя
престрашили мръсни окови, че сме свободни, а не робове. Че сме страшили мръсни окови, че сме свободни, а не робове. Видите, братя, Бог е с нас, нашата рода, Той за чест и свобода, за мила рода.